Служебното ръководство на Аграрното министерство усилено работи, за да стартира прием на проекти по Националния план за възстановяване и устойчивост. В кои направления ще могат да кандидатстват фермерите, говори заместник-министърът на земеделието Георги Събев. В рамките на този план имаме в частта устойчиво селско стопанство има два проекта. Единият е дигитализация на процесите от фермата до трапезата, а другият е фонд за насърчаване на екологичният и цифров преход в селското стопанство. В рамките на този фонд има няколко направления, четири направления. Едното е общ фонд, второто направление е направление насочено към създаване на центрове за съхранение на плодове и зеленчуци, първична подготовка на плодове и зеленчуци. Имаме направление за създаване центрове за мъжки разплодни животни и направление по-ефективно използване на водните ресурси, включително повторно използване на вода и инвестиции в напоителни системи, като например капково напояване, дъждуване и така, закупуване на резервуари в индивидуалните стопанства, като за всяко едно от тези направления има, разбира се, и фиксирани одобрения от Европейската комисия бюджети. Въпросът е да стигне времето и хората да успеят да се подготвят с проекти. Да, така е. Наистина има така, пропуснати са няколко месеца в подготовка на тази работа, но задействали сме всичко в нашите възможности, така че да мога да стартира прием и респективно да достигнат до българските фермери така необходимите средства за модернизация на стопанствата.